Шри Матаджи, благодаря за себереализацията. Благодаря, че се грижите за нас и ни закриляте. Моля, помагайте ни да еволюираме и да навлезем дълбоко в себереализацията, а също и да дадем реализация и да разпространяваме вашите благословии и към други хора по целия свят. Thank you, Shri Mataji, for giving us self-realization, and please help us to spread and implement your vision around the world and pass it to other people, to other seekers of truth. Jai Shri Mataji.